Аз съм Стефан Иванов Кайков от София на 18 години. Ездата за мен е страст, ежедневие и амбиция. По този спорт ме запали баща ми. Той е дългогодишен състезател по обеска и прескачане. Започнах да занимавам с езда на 5 години в селото, в което израснах и яздих селските коне. Уча в 132 училище Ваня Войнова и имам интерес да кандидатствам в медицина. Съвместявам ученето с тренировките, като сутрин съм на езда, след обед работя и вечер уча. Коният спорт е единственият спорт, в който едновременно състезават кон и човек. Това е най-голямата специфичност, това е специфичността на спорта, която определя хармонията между ездач и кон. Какво беше чувството, когато излезе на първото си състезание и какво се случи тогава? Когато излязох на първото си състезание, за разлика от сега, не ме интересуваше толкова какво ще стане. Преди всяко състезание мисля за програмата, да не се изложи и да покажа всичко от себе си. Ритуалът ми преди състезание е да прекарам повече време с коня, за да имаме време да се синхронизираме. Връзката между ездач и кон е много специфична. Тук трябва да накара животното да вярва повече на теб, отколкото на собствените си инстинкти. Смяташ ли тренировъчен процес за трудно адаптивен спрямо работата с коня? Не го смятам за трудно адаптивен. Всяко нещо се работи според особеностите на коня. Обеската е единствената дисциплина, която излъчва истинско съвършенство между кон и ездач. И състезавах се по прескачане, но не ме запали толкова, колкото обеската. Разликата между това да състезавам на международно и национално ниво е, че на международно ниво напрежението е по-голямо. А какви успехи имаш с националния отбор? В националния отбор имам 2 бронзови места в отборното класиране и първо място на държавното. Конният спорт е скъп. Как се финансираш? Получаваш ли подкрепа от някъде? Най-голямата подкрепа получавам от клуба. Още от първия ми старт в обеската ми предоставиха 2 коня за участие на състезание Silver Boy и Venus. Тук е място да благодаря на собственика на Silver Boy, Ванил Вълков, че предостави коня си на клуб Eclipse за изявата на деца и юноши. Клубът намери начин да ми купят екипировка, като много от нещата бяха закупени лично от треньорите ми и спонсори осигурени пак от тях. Голяма част от средствата дойдоха от програми, например Министерството на младежта и спорта всяка година отпуска средства за програмата за развитие на спортните клубове, а Столична община финансира ежегодно клубове с проекти по програма за развитие на детско-юношеския спорт. Миналата година клубът закупи и ми даде за състезание кон Роб Рой, с който завоювах сребърния медал на държавното първенство. Така че за мен оставаше само да мисля за ездата, аз пък помагах за общата работа и така нещата вървят напред. През свободното си време излизам с приятели или уча. Също така тренирам стрит воркаут, примятам се на лостовете. Повечето ми приятели са да на базата и все още ни свързват неща като конния спорт. Най-ценният съвет, който получих някога, е да бъда търпелив със всеки. Това го научих от конете. Да, имам си половинка, тя се казва Елена. Следващата година ще се състезаваме един срещу друг в клас млади ездачи за ездови клуб Eclipse. Благодарен съм на клуб Eclipse и треньорите ми Ивайло Цанев и Мария Цанева, които направиха много за мен. И тъй като клуба е с насоченост към детско-юношеския спорт, ми даде предимство пред останалите да стана шампион по обеска през 2020 година.